Уважаеми жители на община Силистра, искам да се обърна към вас, за да ви кажа защо според мен е важно да се гласува на 5 ноември. На първо място, защото е време да променим Силистра, нашия дом. Време е да подобрим живота на хората, които живеят тук. Всички виждаме какво се случва с града ни през последните 12 години. Него го няма на картата на инвестициите, на картата на развитието и на картата на европейското финансиране. И ако на 29 октомври имаше много варианти за гласуване, сега опциите са само две. Да изберете пътя на статуквото и безвремието на сегашния модел или да изберете пътя на развитието, на честното и прозрачно управление. В тази кампания видяхме всичко, но не изблъсък на идеи. Единствено от мен, през последния месец чухте какво мога и смятам да направя за Силистра, за да имаме красив и чист град, който да се превърне в културно средище и туристически център. Град, в който да има инвестиции и работни места за младите. Изберете мен, Александър Сабанов, за кмет на община Силистра с номер 70 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.